Здрасти! Аз съм Коко. Аз съм Марти и много се радваме днес, че сме при вас. Ние си имаме наша мисия и сме я кръстили Чудо. Това са беседи за деца. И ние искаме да ви помогнем да откривате вашето малко чудо всеки ден. Днес ще говорим за едни от най-важните неща през деня. Това са емоциите.